Здравейте! Ние сме Full Service агенция с млад, изпълнителен и амбициозен екип, чиято цел е да помага на бизнесите в България да достигат по-високи резултати. Какво мисля за работата си с бранче? Имаме много добри резултати. Постигнахме много гледане. Ако трябва да съм честен, наистина много гледане. Лично в Facebook имах по около милион и половина гледане. Това е само за един месец. 1,5 милиона. И то в 2 или в 3 месеца, които беше най-силно. Общо, ако трябва да сметнем, за целият ми работен процес с тях, работя около година с него, направихме уникални видеоклипчета, заснехме спортния ми лагер, първият спортния лагер, видеото стана уникално. Така че мога само да ви кажа да се доверите с две ръце. Защо? Защото ще имате уникални видеоклипове, с които ще достигате до свръх много хора. Самата ми работа с тях е изключително лесна, тъй като Ицо е човек, който буквално отговаря на всички мои изисквания. Каквото съм поискал, както съм го поискал, какъвто и сценарий да съм го поискал, той винаги ми го е давал. Ако имате нужда от идеи, стратегическо планиране, графичен и веб дизайн на всякакъв тип рекламни материали, изграждане на бранд, цялостна видеопродукция с професионална апаратура, разработка на софтуерни приложения, изработка и поддръжка на онлайн магазини, уебсайтове. За да се запознаете повече с нашите услуги, може да посетите нашия уебсайт brandche.bg. Да, този с зелената четворка. Ако се колебаете точно от какво имате нужда, винаги може да си запазите час за напълно безплатна консултация, в която да можем да седнем и да разберем от какво имате нужда и дали можем да ви помогнем. Аз съм Стилян от Бетино и правя това кратко видео за Христо и неговия екип по видеообработка. Искам да кажа, че Христо е изключителен професионалист, работи се много леко с него, имаме абсолютно перфектна организация, качва се видеото в една папка, тегли се от друга папка и всичко става много бързо, на време, никога не се закъснява. За едита, какво да кажа, може сами да видите в видеята в канала, абсолютно професионално е, в България аз не съм виждал такъв едит, в чужбина правят, но в началото аз правих задания, докато след това вече видях, че той знае много по-добре от мен аз какво искам и като цяло видеята са перфектни. Много добре се работи, супер лесно е, улеснявате на 100% и на добра цена. Това е всичко, което може да иска един човек с бизнес за неговите видеа, така че силно препоръчвам на всеки. Здравейте, казвам се Атанас и съм собственик на българската стритвер марка Grindout. Искам в това видео да направя едно бързо мнение на работата на Христо и екипа му относно създаването на моя вебсайт за марката ми, който беше създаден точно 4 дена преди да пуснем първата ни колекция в продажба. Ситуацията беше кризисна, бяхме работили с предишен програмист преди това, който не си беше свършил работата и просто трябваше някой да спаси положението и намерих той някакъв в лицето на Христо и екипа му, които за 4 дена изградиха сайта от нулата до един работещ и функциониращ сайт с всички нужни интеграции и приспособления, за да може да върви работния процес гладко, да се правят поръчки и да получавам всички нужни анализи относно моите клиенти. Като през тези 4 дена тези момчета работиха по 24 часа на ден. Буквално сме си писали до 6-7 сутринта. При всяка моя критика те отреагираха веднага и действаха по сайта, за да го направят така, както ми харесва на мен и така, както аз го виждам. Както и когато виждаха, че нещо може да се направи по по-добър начин или да вградят нещо, което ще ми помогне, за което аз не бях запознат, те го казват, предлагат ти го и разбира се го правим. Което много говори за тях, за това, че мислят де-факто как би се развил твой бизнес и кое би ми било полезно, а не просто да си свършат работата и да ви вземат парите. До тук за сайта, относно това и за поддръжката, същото важи, като отреагират на момента. Когато искаш нещо да се поправи, те веднага го правят. А също така и преди това сме работили по други проекти относно този бранд за създаване на визуализации, с които да се рекламираме в социалните мрежи, които бяха направени по уникален и професионален начин, точно както са в главата ми. И това е другото полезно качество на него и екипа му, че не спират, докато не направят вашата визия реалност, а не тяхната. Това е просто всичко от мен, което мога да кажа. Силно препоръчвам с две ръце да работите с тях. Моето мнение е отлично. Ще се радваме да работим заедно, за да постигаме по-високи резултати, които да носят позитиви и за двете страни.